Здравейте, казвам се Кристиан Кръстев, от Хасково съм. Малък съм любител на този спорт и от 2010 година тренирам и се занимавам с това. Извинявайте за моя български, защото ми беше по-лесно да свикна с машината, отколкото с езика. Разнах в Испания, където се влюбих в мотокроса. Това е труден спорт, който трябва физическа и техническа подготовка. За преди да почне сезона е много важно да свикнеш машината, която се караш, за да ти е сигурна и да нямаш никакви проблеми. Много честно се налага да пътуваме през годината, заедно с моя механик Милен, който съм много благодарен на него. Този сезон сме заедно с него, който много ми е помогнал и се грижил за мен и за машината. Миналия сезон се състезавах с Ямаха, където станах шампион и за година минахме на КТМ. Това е машината, с която ще се състезавам до година в 6-я клас MX2 с 93 динамо. Както виждате, сложихме бели и черни лепенки на КТМ, защото прилича повече на Ямахата и съм по-сигурен. Този ми е състезателния мотор, който сме го направили както аз исках. В миналия сезон, който станах шампион, имаше добри и лоши моменти, които накрая се изправи добре. Искам да благодаря на всичките спонсори, които ми са помогнали тази година. И специално на Флеер за екипировките, за тренировка и за състезание. По-трудно е да задържиш нещо, което си спечелил, отколкото да стигнеш до него. За това мисля, усилено да тренирам през зимата за новия сезон. Искам да благодаря на всичките в семейството, които ме подкрепят.
soul.